Хайде, днес ще ходим до Боянския водопад. Една кратка разходка, може би ще го изкачим за... Аз да кажа за 30 минути, но като съм с мама ще малко повече. Аз се наслаждавам, но нея ще е тежко. Но ще видим. Ще имат готини кадри. Let's go! Как си, мамо? Днеска сме мачнати по шорти. Да. Тук има много добър баир. Нямаме блестящи работи. Да. Natural. Natural in the forest. Така. Ще се включваме малко по-отгоре. С по-готини кадри за влога. Сега ще И... Да, тук ще има... По-скоро от нейна страна. Аз не пуша, не пия. И аз не правя така. Сега ще ви покажа баирчето. Ето така. То не изглежда на камерата чак така. До тук. Така. Сега ще тръгнем към това. Боянска лесна пътека. Трудно. Червена-зелена маркировка. Коя да хванем? Аз съм за червената. Луда ли си? Само за опитни туристи с адекватна екипировка. Това не е било така преди. Всякакви препятствия има тук. Дай сега спи. Всеки минава както може. Едни отгоре, други отдолу. Стигнахме. Успяхме. На мамата им, като сме се движили. 71 минути. Нека за мамо. Това е за влога. И стигнахме до Боянското езеро. Ако водата беше като в швейцарските езера, направо скачам. Но с този цвят и ето тази жаба тук, няма как да стане. Тя пък избяга. И нашата разходка днес приключи. Избрахме този път уж трудната и стръмната пътека към водопада, но тя беше доста лесна, но се върнахме по по-заобиколната, уж лесната, която ни отне час и половина да слезнем горе-долу. Това е приятел от мен. Чао!